Колко репки хванахте, колега? 4. Какво значи читави? 16,9. Браво, колега. Кика, оправили си коляната, бе? Не. Ще слагаме червена точка. Нали? Я да видим тук какво правят колегите. Генералче? Какво правим, генералче? На здраве ли казвам? Здраве. Така. Специалиста на кюфтетата. Само за това става. Колеги, направи. Тараторче. Аз съм омазан, не мога да се пикам. Дай да се глътна. Казваме, ще има бока ти гащи. Нашето митаче. Се отдайно. Снимай как ма появи. Как ми стои прав и ма появи. Тук нещо интересно. Хайде! Парете пържоли, оставете снимки! Пържоли, бяло вино!